И така, здравейте хора, аз съм Рид Про БГ, днеска играем Гарио Майнкрафт, както виждате. И да, сега тук сме забутани, бях се забутал в една минка, за да си пробвам тази кирка и намерих кол. И по-точно тази кирка ти пуска блок. Ето, пуска ми блокове, това е гадно. Пуска ми блокове. Да, така. Мисля, че съм готов. Само да се измъкнем. Да. Чайте, че задавих. Готов. Скашлях се. Да. Готово. И да, хора, вижте, сега ми пуска такова, може да се взема от земята. Такъв блок. Това е готино. Много макев тази кирка. Само, че трябваше да бъде с нещо друго. Така. Сега от тук се чуда как да се репейра на нещата. Слагаме това и тук нищо не излиза. Какво трябва да сложим, за да стане? Не първо така, после така. Не съм сигурен, ма не ще. Не знам. Да. Готово. Те не са с вода. Добре. Да, аз направих още една полшенка за спид 8 минути. Да, за 8 минути е тази. А тези тук са за 6 и тази е за 8. Тази е за слабост. Тези тук са за слабост. Тук имам още 2. Да, нека да... тук има също. Добре. Айде да лагаме. Да. Ще да пробвам нещо, хора. Не. Ще... за какво ми е това в мен? Чакай да си остане нужните неща. Така. Месото ще го оставя в мен. Така. И така. Да. Значи, сега да си подреда нещата. Значи, да сложим в нещата. В мен някакви неща. Добре. Сега тук ще сложим сорда. Така. Тук пикекса. Тук другия пикекс. Тук брадвата. Тук това. Тук това. И тук това. Добре. Аз няма смисъл да го печеля, защото нямам такъв меч, който ми го дава изпечено. Fire Respect 1. Ето, мога да се го вземем изпечено направо. Ще да убием този коко. Ето, както виждате. Там има още една кокошка и там... Какво има тук много кокошки, бе? Могат да избягат от фермата. И още има. 25.
един хейт и сега ще изгори. Готово. И нищо не дропна. Ето ни я мината, бе! О, да фак, ето я мината. Чакай. Ще отида да... Ще направя един знак за мина, защото с Валерия изобщо не можахме да я намерим. С Валката по-точно, не с Валерия. Така. Едно ми трябва и 6. Така. Оф. Значи правим 3 знака, дори прави, добре. Значи взимаме ги, значи тук ще направим малко е трудно тук да намериш тея. Готово ферма. Къде да го направим няма. Това се знае, че е къщата. Там ще сложим ферма. То се вижда, че е ферма. Чакай, че сега и аз го изгубих. Ето го. Че слагаме тук. Така. Мина. Готово. Аре. Готово сме. Чакайте малко. О, тук може да видиш под земята това какво има. Добре. Така, ферма за живота. То се вижда, че е ферма. Значи... Така. Е такива. Сега дали има такова... Дано има... Триъгълника не стои как трябва. Значи така ще направим. Да, е така. Ох, боже! Няма да слагаме знак. Този знак ще го сложим. Така може да се слагат вече. Най-после оправи. Това може вече. Добре, ще го сложим на... Това тук. То. Така, готино. Не чакай, така ще го направим. Гледайте сега. Клякаме. Правим така. Упс. Готово. Какво да енчантваме? Тук имаме брадва, която не сме енчантнали. Дай да енчантнем за втори. Така. Дано е хубав някакъв енчанта. The fuck? Така. Какъв е? Unbreaking е 2 ли? 2, значи това кое? Това е за паяци. Да, това е готино. Добре, готово. Слагаме го. Така. Да. Чай, какво пише? Шаркане с едно! Да. Фък. Шаркане с едно.
Лад. Това може да трепи. Това не е странната брадва. Никога не ми се е получавал такъв енчант. Също, значи там апдейтинг, Unbreaking 1 е тая. Тая Diamonds е Unbreaking 1, а това е Ох, това бах ти тъпото име, мен. Unbreaking 2. Да, по-бърза е от Diamonds. Знам, що не става, бе, хора. Трябва да са еднакви тея, затова сигурно не става. Да ги подновим. Где да я направихме Diamond? Нямаше смисъл да хъба диаманти. Фермата, не знам дали е пораснала, че сега ще видим. Ето тук може да скачате и да гледате. Цялата е пораснала, на мен сега не ми е нужно, така че няма да я обирам. Да. Тук ма кефи как блести. Ще се направим, ще енчантнем една айрон броня. Чуто ще мога да си направим един айрон броня. 15 ще вземем тук, долу има 10. И да, ще стигнат сигурно. Аре бе. Добре, да. Тук. Къде е? Ето го? Той чест почти се е напълнил. Да, така. Едни бутуши, едни панталони, един шлем и един нагръдник. Долу сега отиваме да ги енчантваме. Дано се падне някакво готино за енчант. Аз не взех такова. Добре. Ще вземем повече, значи те са 4. Добре. 8 трябва да вземем. Така. Мисля, че ще ми спадне доста левел, ама пак ще дигнем. Добре, така. И 2 слагаме за 14. Ооо, лад! О, какъв силен стана. Какъв енчанта. Да, добре става. Така. Това за 11. И той е такъв! Абе, какво се става, бе? Не, той такъв ли съм? Да. Той е такъв. Той е друг вече. Добре. И последния бутуш ще да видим какъв ще. Той е за 19. Чакай наново, сега ще пробваме. То пак е за 19. За 9 кой? Добре става. Готови сме, вече на 16 левел. Доста спадна и ще карай. Вече имаме и броня. Само да оставим това. Той ран, това. Оле, аз колко пера имам. Нямате си на представа. 18. Ох! Да. Мисля, че с добър енчанта. Първите две са на непробиваема защита май 3. Другото е тронс. Колко яйца. Ой, пазете се, бе, тъпи кокошки. Още малко яйца останаха. Само да не избягат пак, че... пак нищо не се спална. Ох, божечко, божечко.
Това не е възможно да стане. Но все пак ги прави. Добре, така. Мисля, че сорда ми е силен. Според мен, Fire Aspect. Имам доста да ги хъба тези всички неща. Сега ще отидем да покопаем. Да. Ето тук трябва, аз съм си сложил табела вече, така че няма как да се изгубим. Да, fuck! О, фак. Това Ендърмен от кога ли стои, хора? Бяхме стигнали за последното е тук. Значи от тук ще почнем. Тази ранкирка е много силна, бе. А Даймънца е по-бавна. Та на момента чупи. Трябваше на мен на Даймънд за така да ме съвпадне. Забравих да взема торчове, хора. Айде, бе. Ох, ръката ме заболя. Shut the fuck! О, фак. То крипър откъде изкочи. О, боже. Там. Че... Охо, колко много кола имаме, добре. Значи, аз взема 30 и ще взема и пръчки. Добре, сега да направим малко торчове. После за сега имаме 16 торча. Добре. Значи, ама кирката много бързо се хъби. Сигурно в този епизод ще изхъба цялата. И в този епизод повече ще копаме. Така. Айранче. Само това ли? Да. Добре. От тук сега продължаваме. Още айран. Добре. Чакай да видим. Дай пак да проверим напреде. Не, този път няма вече. Ох! Добре, започваме надолу. Оле.
айрана си отиди скоро. Oh, what? Iron. И да, така. Да. И да, така хора. Няма повече айрон май. Ако се чудите кой говори, тук при мен е сестра ми. Кажи нещо. Айде, кажи нещо. Добре. Здрасти. Ванко, сега трябва да се съборят гуминетките. Добре. Защото Айрон кирката почти ми се счупи. искаш ли по-добре налегнем? Така се чувствам неудобно. Може ли да легнем така? Още колко блока надолу да го пазя. Кол. Оставам го. Ванко, може да вземеш кола, ако го искаш. искам. Хайде, стигнахме до бедрога, хора. Тук има още кол. Да, и не можеш да го вземеш. Няма да вземам кола. Значи, добре, така. Тук намерихме 9 айрон. Да, хора, това мисля да бъде за клипа. Надявам се да ви хареса. Ако ви е харесало, се абонирайте, дайте един лайк и коментирайте. До другия път. Кажи чао! Чао!